Да. Здравейте, днеска сме 11 ли беше? Или 10? 9. Да. 9 вали, глупи ми са. Днеска сме над село Аврамово, ще правим дегустация на сортови круши. И имаме Мардин, червена круша, Кондула, Тоска, Клапов любимец, още една Тоска, Кармен и Хусой. И това е ранна на Моретини също. Започваме с Хусой. Да видим как ще се хареса тук на хората, които ще изпитват. Заповядай. И казвайте как ви се струва. Ето на фотографа. На оператора. На оператора. Взимай. Ай, насам да разбере. Още вика? Не, според мен не може Да. Казвайте, как е? Да, жестока. Сочна и вкусна. И хрупкава. Не е излишно сладка. Да, перфектна. Това е азиатска круша. Сега Мардин. Това е стар румънски сорт с червено месо отвътре, която малко е презряла, тъй като седя много време. Ще има малки парченца от нея. Чакай да ти дам още две чеки за теб, за дамите до тебе. Емо? Още. Ето ти за тебе. Внимай, че има семки. Фотографа. Много странен вкус. Нещо средно между круша и... Как да го определя като... По-сладко. Да, може би нещо като на смокиня, да. Много интересно, не съм ял такова душа. Така. Кондула. Значи сладостта може да се определя от поливки, от много неща, които да определят колко сладка може да стане една круша. За оператора и за помощник осветителя. После ще има и за монтажиста. Тук за един кандидат. Ай, кръщо 10 имахме така в двора. Там много яко това. Това кисело стан. Така, това като гледаме рана на Моретини. Ох. Тази имаше вкусна дива круша малко. В двора на баба ми и дядо ми имаше така кружка. Така. Тя е много сочна и така мека. Направо като диня една. Да. Ето още един кандидат тук да казва каква е ситуацията. Да. Адски сочна наистина. Ароматна и сочна и сладка. Клапов любимец. Чак да ти е жал да я оставиш за ракия. Ей, опусти някаква. И това е. То си му отвътре. Да. Там би трябвало да Да, е една от много най-хубавите. вкусен аромат. То до сега нямаше слабост, моля? Да. Чакай, така да направим. Айде, супер. Още една за тебе. Айде, идвай. Та не наява се. Заповядай. Едно парченце за Емо. Да ядем на бронза. Аз се хапна.
Опитай тази.